prossima settimana.
Не се вземай много на сироп. Не се вземай много на сироп. После ще ми кажеш. После ще ми кажеш. А, на мое, на Кирил си ръка? Да, да, да не са... Ами добре бе, е там имаше едно. Е, то е там има до Йовко. Добре бе, окей, няма ли гриш? Е, голяма фото си сега направи. Линия на това, тя е възмина. Сините обаче, ако